пътници, не забравяйте да валидирате вашите превозни документи на един от валидаторите, разположени на първия етаж на автобуса. С това вие активирате вашата застраховка при пътуване и помагате за събиране на статистически данни за броя пътници, използващи линията. Dear passengers, do not forget to validate your travel documents at one of the validators located on the first floor of the bus. By doing so, you activate your travel insurance and help collect statistics on the number of passengers using the line. Следваща спирка – булевард Христо Ботев. Там само натиска нещо. Пускай да стане така и снима на бебе, така. Виж какво става.